София от вчера е под тотална блокада заради керваните от коли, които напускаха столицата в продължение на два дни. Ще се пропука ли карантината? В студиото е министърът на вътрешните работи Младен Маринов. Здравейте. Здравейте на вас и на вашите зрители. Блокадата как действа, господин министър, защото със сигурност сега много хора гледат и чакат да разберат дали неразумно отлетайки към морето или към Банско, което беше под карантина, сега просто ще могат да се върнат обратно в София. На база на данните, които анализираме, мога да ви кажа, че в сравнение с 15-16 и сега може би имаме намаление с 2/3 на потока от автомобили, които излизат извън София. Ние следим и както излизащите, така и влизащите, за да направим съпоставка дали излизат такива, които не се прибират. Към момента мога да кажа, че са равни излизащите и влизащите, което означава, че сме постигнали целта да излизат само хора, които отиват на работа и се връщат. Нали, реално имат основателна причина. Точно за тези хора с работата има отворени прозорци, в които могат точно да пътуват. Така, да. А това са смените как ще се регулира? Ако, примерно, някой смяната му е в свършва на обяд, примерно, нощна смяна. Първите дни имаше първия ден, той фактически първия почивен ден, петък, понеже беше нова мярка, имаше така известни затруднения, но мисля, че повече от работодателите си адаптираха смените към тези времеви прозорци. Днес не са ми докладвани така сериозни проблеми по контролните пунктове. Имахме проблем с шофьорите, които работят в градския транспорт. С кмета Фандъкова се уточнихме, направихме така, че те да могат да идват на работа, защото техните смени са малко по-различни и не могат да се адаптират към тия времеви прозорци. Но това не е проблем, защото това са организирани групи от работещи, които е ясно, че работят. Нашия проблем са тези, които декларират неверни данни. Ето това, защото видях, че от 9000 проверени, 600 просто не се водят нито на трудов договор, нито където и да било. Сега, за тези декларации, защото много... Аз не мога да разбера този Андрешковски начин, само и така да метнеш някого, да отидеш да си попечеш малко някои части, айде да кажа. Как ще бъде процедирано от тук нататък с тях? Защото видях, че глобата, предвидена в наказателния кодекс, е доста нисичка. Между 100 и 300 лева, разбира се, и затвор до 3 години за посочване на неверни данни. Има ли куриозни случаи, че ми е много любопитно? Има всякакви куриозни случаи, дори така не искам да ги споменавам. Вчера бях на едно от КПП-тата, така 20-30 минути говорих с колегите, наблюдах какви неща обясняват, така че от всякакво естество. Всъщност всеки човек си приема пътуването за изключително важно, било той да си опече агнето или да занесе козунак на родителите, което в нормално време не е лошо, но мисля, че не е достатъчно основание да нарушиш карантината и да така да хвърлиш всички, които спазват нормите, реално да бракуваш техните усилия. Да. Сега, както се имаше ги вече в социалните мрежи, че се доживява софиянци да се пишат, че са от село, за да могат да излязат. Аз за това питам. Сега ще има ли опашки, защото то от понеделник ще се започне най-вероятно. От понеделник на обяд ще почнат да се прибират тези. Да не говорим, че в сряда се влошава времето. Така че ще... Даже се появиха оферти тенденции... за сирийски шофьори, дето канали до София. Винаги при така трудна ситуация вече така има и фолклор. Така че това показва, че наистина ситуацията засяга вече много широк кръг от хора. А това в кръга на шегата. Но забелязваме дори от днес, че доста от тях вече започват така поединично да се прибират. Виж сега, никой... Лъжат себе си, наистина. И пак казвам, ядме за хората, които спазват карантината, защото има много съвестни хора и мога да кажа, че това е мнозинството от хората, които спазват. Днес СДВР работи по един случай тинейджери, част от тях непълнолетни, другите пълнолетни, направили си пикник вчера в Бистрица, запалили огън в гората, без маски, пускат в социалните мрежи, днеска всичките са в СДВР и вече съжаляват. Да, но правейки това нещо, те ядосват хората, които наистина спазват карантината и които наистина искат обществото да се пребори с тази зараза. Да. Смятате ли, че трябва да се завишат наказанията за заблуждаващите данни в тези декларации? И да кажем, проверяват ли се данните?
Мисъл, можеш ли да, може ли да минеш метър, ако напишеш, че бе изложиш нещо? Аз смятам, че не е наказание. Размера на наказанието е важен. Важно е да има наказание и то да бъде наложено. Вие сам казахте в началото статистиката, която от една минимална част от проверените декларации, 9000, можем да кажем, че около 640 са декларирали неверни данни. Други 80 са декларирали, че работата в същото време са записали в бюрата по труда. Колегите продължават с тези проверки и за всеки, който бъде установено разминаване в декларираното, вече ще се преценява дали това е административно нарушение или съставлява състав на престъпление. Да, сега за това напрежение, което се предизвика в два от столичните квартали, факултета и Филиповци, какво можем да кажем? Защото там имаше някакви хора, които... Мен ми се стори леко подклаждане даже, с определен политически нюанс, ама айде, това ще го оставим в скоби. Ние направихме също изводи, да, има и такива елементи, но основно напрежението стана по един съвсем така ежедневен повод. За домашното насилие. Повод от работата на полицаите, точно така. Сигналът беше за домашно насилие, мъж, съпруг бие жена си, в същото време той има ограничителна заповед от съда за да я доближава. Знаете, че тия случаи са особено спешни за реакция и опасни, тъй като често водят до нараняване и смъртни случаи. Колегите реагират на сигнала, те го възприемат обаче останалите като акт на агресия или поне са имали такова очакване, тъй като предната вечер имаха така спонтанен протест и затова стана напрежението, но колегите се намесиха с служители от районното, които ежедневно работят с тях и които са разпознаваеми с тях, мисля, че напрежението спадна и минахме към така ритъм на живот, който предполага карантината. Днеска, между другото, столична община кмета Фандъкова създадоха организация, раздадоха съответно и помощи за тези, които в условията на карантина нямат как да изкарат, да се трудят и да изкарат пари. И крайна сметка трябва да помагаме на тези, които наистина карантината им пречи да живеят. То сега върви тестуване там, за да се установи разпространението на заразата и в тези два квартала. Обаче, тъй като в петък се започна едно презапасяване, пак да се върнем малко към блокадата. Презапасяване с продукти, тировете, камионите, които доставят продукти в София, те не са спирани, нали така? Куриерските фирми продължават да работят. Транспортните коридори върват безпрепятствено. Тоест няма абсолютно никакво напрежение, няма стоките да изчезнат от рафтовете на магазините. Това мога да ви кажа, че и границите, така наречените зелени коридори, които ежеседмично говорим с министрите от Европейския съюз, те са гарантирани, така че да. Продоволствията и доставките на храни, лекарства, всичко е в нормални граници. Да, да не се предизвика допълнителна паника, защото няма основание. Няма основание за така паника. Сега за карантината, защото десетки хиляди се върнаха последните месеци половина от чужбина. МВР действително ли проверява хората, които са под карантина и трябва две седмици да си седят вкъщи? Проверките се извършват много сериозно. Дори мои познати, които са под карантина, ми звънят и казват, аз не вярвах, че наистина ни проверяват, но мен ме провериха три пъти днес. Вика, хората си вършат работата и аз смятам, че наистина е така, защото получавам и ежедневно данни от извършените проверки. Знаете, че вече има статистика, която е онлайн по отношение на карантинираните. Те към момента общия брой ме е около 84 000, като за цялата страна, но действащите карантини в момента са 19 900, мисля, че бяха сутрита. Тъй като отпадне 14-дневния срок, те отпадат. Това е, може би, мярката, която най-много трябва да се контролира, най-много трябва да спазва, защото именно тя възпрепятства разпространението на вируса. Ако се налага правилно, ако бързо се издират лицата, които са контактни на първи ред, на втори ред, тези, които са били в непрекъснат контакт с заразения, ако те се изолират, това дава голяма възможност да се ограничи разпространението. Сега този старозагорски случай, който е уникален по своята глупост, човека, който го е направил. Той да избяга от болницата, да отиде в дома си, където го чакат тримата му внуци и оттам нататък Паничерево селото да бъде блокирано. Там също наказанието е доста сериозно. Що не ги спират наказанията тези хора? Да вършат глупост след глупост. Вижте сега, голяма част от хората вършат нарушения и престъпления с мисълта, че няма да ги хванат.
Друга част от тях в този момент въобще не мислят за наказанието. Но аз мога да сравня този случай с случая от петък, от четвъртък, когато голяма част от софиянци, без дори да знаят дали не носят вируса, знаете, че има период, в който ние самите не разбираме, че можем да заразим някой друг, си отидоха при възрастните родители и при близките. Аз не правя разлика между двата случая. С леко изключение, че той със сигурност знае, че е вирусоносител. Да. Абе, като гледате индийските кадри, какво си мислите? Това със сигурност много хора биха се интересували дали някак си не изпитваме всички симпатия към начина, по който индийските полицаи реагират в такива случаи, като в Стара Загора, например. Вижте сега, ние трябва да се сравняваме с демократичните общества, които имат така дълга демократична история. Там... Защото някои са идвали от Индия. Там имаме... там полицията и се налага да работи все по-малко. Там повече се разчита на инстинктите на обществото и на инстинкта на повечето от хората за солидарност и самосъхранение. Добре, тази седмица Волен Сидоров получи гаранция от 100 000, беше му наложена от 100 000 лева гаранция. Обаче ще се активирате ли по отношение на хората, които пишат в сайтовете и за фалшиви новини, и във Фейсбук, с призиви мерките да не се спазват изобщо? Има много досъдебни производства. Работим в пълен синхрон с прокуратурата. Всички те се докладват на компетентните прокуратури. Така че колегите работят. Наистина са много, но пък тези, които успеем да прихванем, взимаме незабавно отношение. Знаете, че в интернет се разпространяват и едни бланкетни жалби по отношение на задължителното носене на маски. Колко акта сте съставили до момента от МВР? Трудно. Бяха около 2000 до 2000. Ден, може би са повече вече, но не е това най-важното. Актове сега да излезем отвън, сега можем да съставим. Със сигурност. Нека хората... Даже можем да минем тук покрай едно близко място, където... Нека хората да се научат сами да се контролират. Значи четвъртък и петък ми доказа, че до там сме твърде далеч като нация. Обаче, витая някаква странна версия, че тези глоби няма да бъдат събрани. И глобени са. Оттам нататък, каква е процедурата и ще бъдат ли наистина глобени? Такава версия, ако си спомняте, витаеше и за глобите за превишена скорост, но мисля, че така, когато започнахме да прибираме книжките, когато не си платил глобата, и много хора разбраха, че реално се събират. Така че глобите се събират по действащия нормативен способ и там, където бъдат наложени, ще бъдат събрани. Полицаите, които са на терен, колко от тях са с положителен тест за коронавирус? И всъщност, вярно ли е, че са им спрени отпуските, почивките? Ситуацията налага да се ограничат отпуските. Малко друго покрите, първо от Филипов. Отпуските са спрени на служителите, които са по закона за МВР. Това са служители с полицейски правомощия, защото ситуацията изисква да бъдат на улицата и да работят в почивните дни, за което им благодаря. Благодаря им за усилията и за лишенията, които търпят, за да бъдат в полза на обществото. По отношение на заразените с коронавирус, мисля, че към момента са 30 служители, но вече 3 от тях са излекувани с доказани 2 отрицателни проби. И продължаваме, знаете, за тестването, което беше на 1000 полицаи. Там резултата ви беше съобщен от генерал Мутафчийски. Продължаваме. Мисля, че днес се извършват проби на полицаите от гранична полиция, които са на аерогара София. Защото първите реално доказани с положителни проби бяха именно от аерогарата. Да. Смятате ли, че ще дойде време, в което и армията ще може да помогне, въпреки разни политически такива ажиотажи, но примерно в охраната на посолствата? Защото жандармерията в момента се грижи за това, да влезе в сила и в другите държави, в Италия, в Испания, в Франция, армията е по улицата. Голяма част от тия държави армията не е прибирана и във връзка с терористичните актове, така че тя си е... Така че малко да се облегчи, защото не може по цял ден и все пак
не са 60 000 полицаи, не знам колко са реално хората на терена, но те в един момент няма как да ще изтъргнат. Така аз на терен работят по отношение на коронавируса около 15-16 000 полицаи, които изпълняват мерките, свързани с коронавирус. Останалите работят по противодействие на престъпността. Армията, такива са и нашите планове, армията е един резерв, който ще бъде включен, когато, не дай си Боже, голяма част от полицейски служители са заразени и не могат да изпълняват своите задължения или пък се натрупа достатъчно много преумора, но на този етап не е необходимо да изкарваме и армията, защото ние трябва да имаме такъв резерв. Естествено, те ще изпълняват функциите, които вие, една от функциите е точно тази, да охраняват посолство, за да могат да освободим там ресурс и всякакви функции, които закона им позволява. Знаете, че закона позволява и армията е използвана и по охрана на границата. Така че не виждам нищо притеснително при положение, че армията се използва не като въоръжена сила, а като сила, която може да помага за опазване на обществения ред. Да. Как стои въпроса с престъпността? Има ли спад? Говорих се тук с някои познати и ми казаха, че домовите кражби били доста намалели поради простата причина, че хората се стоят вкъщи. В домовете наблюдаваме значителен спад в извършените престъпления. Мога да ви кажа, че противозаконните отнемане на моторни превозни средства така рекорден спад регистрираме. Дори знаете, че между София и Перник има контролни пунктове и трудно се преминава, ако не работиш някъде. Да, малко с декларациите ще да се крадат в Перник. Така ли? Да, там има вече откраднати моторни превозни средства, но нас ни притеснява времето, когато ще отпаднат тези мерки и там очакваме наистина така да има повишение на престъпността. Затова правим съответните анализи и планове как да противодействаме. Защото имаше хора за този възрастния човек, който беше нападнат за едни 100 лева. Битовата престъпност може би ще отбележи ръст след падането на това извънредно положение. А между другото, това извънредно положение намалява ли присъствието на полицията в малките населени места? Стремим се да не намалява. Затова казвам, че целият ресурс е с спрени отпуски и почивки, точно поради тази причина, за да можем да продължим да изпълняваме това, което сме изпълнявали до сега, в същото време да гарантираме изпълнението на мерките. Това е трудното в задачата. Да. Сега за домашното население. Споменахме малко за случая в факултета, който беше разтръбен по по-различен начин. Но тъй като тази изолация повишава, имате ли някакво средство за превенция? Защото семейните скандали стават... Мога да ви кажа, че не се забелязва някакво сериозно увеличение на сигналите за домашно насилие. Сега ситуацията и в едната посока работи, и в другата. Няма нещо като тенденция, което да го обосновем от това, че има извънредно положение. Да. Пазарите и охраната. Това стълпотворение, което се получи миналата събота. Извадиха ли се поука и търговците, и охраната по пазарите, и тъй като сега в момента са затворени? Как стои въпросът? Ще могат ли и кога ще бъдат отворени след празниците? Пазарите са особено място, като знаете, там всяка сергия си е на отделен собственик, не е една търговска верига, където да има ред и да се лесно да се въведе такъв ред. Затова там е по-сложно с въвеждането на реда. Наистина, според мен, управителите на пазари бяха подценили ситуацията, което наложи нашата намеса и съвместно с РЗИ издадохме съответните препоръки и да констатирахме, че не се спазват и те бяха затворени. След това предприеха мерки, наеха допълнително хора, които да се грижат за реда и мисля, че нещата се понормализираха. Проблем са почивните дни. Топлите почивни дни винаги изкарват хората на улицата и те отидат на пазара. Когато работи пазара през седмицата, тогава по-малко хора ходят в по-разредени часове и не се получават такива пикове. Надявам се след празниците да са взели необходимите мерки, за да могат да бъдат отворени. Но при всички положения ние ще продължим да контролираме, защото това очаква обществото от нас да контролираме мерките, така че да не отидат по дяволите всички усилия, които сме направили до сега. Да, и сега се сетих един предпоследен въпрос да задам. Тъй като сред десетките хиляди, които се върнаха, има и според мен и активен криминален контингент. Той следи ли се? Защото
Айде, няма да споменавам професии, които са се върнали, но... Има всякакви. Има всякакви. Естествено, тези, които са в нашето поле зрение, продължават да бъдат. Но пак казвам, в момента, като че ли голяма част от тях са се стреснали от тези извънредни мерки и стоят по домовете. Да, това е хубавото. Маските, да, какво беше? Дойде време банката да ме връщат, защото нямам маска. Да. Какво време дойде? Добре, накрая за Великден. Очаквате ли спокойна нощ? Как са разпределени ресурсите на МВР около храмовете? Мисля, че много хора чуха призивите, които и премиера многократно отправяше и църквата отправиха. Днес докладите бяха, че тези мерки се спазват по всички църковни храмове. Надявам се до вечера това също да е така. Моя призив също е, и аз лично така ще направя, останете си по домовете. Всеки българин има, християнин има икона в къщи, запалете свещичка, Великден е, и нека с силата на духа и с дисциплина да победим тази напаст. Добре, благодаря за този разговор. Така се разделяме. В часовете, които остават до Христовото възкресение, се замислете колко хубав ще бъде света, след като вируса отмине. Останете си вкъщи и се радвайте на живота сред вашите близки. Всичко ще бъде наред. До скоро!